На следващия ден можах още веднъж да бъда на масовото събиране и успях да си тръгна оттам с високо вдигнат бастун и освободен. От документалните филми Редом с Бруно Грьонинг и Феноменът Бруно Грьонинг. Госпожа Бавай отново и отново разказваше колко силно мъжът й е страдал. Той имал множествена склероза и е разказвал как по време на войната е попадал от болница в болница. Вече не е бил годен за военна служба. Здравето му се е влошавало все повече. В края на войната се е наложил да напуснат родното им място. Така той е попаднал в Розенхайм. Във всеки случай той въобще не е можел да ходи и много трудно е движил ръцете си. При пръснене, например, е трябвало да придържа ръката си с другата. Бях доста често в техния дом и виждах в какво състояние се намира мъжа й. На практика той можеше да се придвижва само между леглото и масата, при това само напред. Когато се хранеше, тогава жена му трябваше да придържа ръката му, за да може да сложи лъжицата в устата си. Като цяло той беше нелечимо болен, който водеше жалко съществуване. Когато в края на 1959 година Ерих Бавай чул за това, което се случва в Траберхоф, те, заедно с жена му, заминали натам. Те двамата стояли насред тълпата, когато Бруно Грьонинг бил там. Но неочаквано било съобщено, че Бруно Грьонинг си тръгва. Тогава тя се провряла през тълпата и побягнала към дома, от който излизал автомобила с Грьонинг. Тя се хвърлила към колата и хванала ръката на Бруно Грьонинг. Той стоял така в колата с ръка протегната навън. Господин Грьонинг, моля ви, помогнете на моя мъж. Помогнете на моя мъж. И тогава той стиснал ръката й. Тя тичала след колата още известно време, колкото можела. И той й казал: всичко ще бъде наред. Само вярвай. Почувствах в тялото си поток от сила и изведнъж започнаха всевъзможни усещания. Нещо работеше в цялото ми тяло. Бих могъл днес да кажа, че всичко в тялото ми се преобърна. На следващия ден можах още веднъж да бъда на масовото събиране и успях да си тръгна оттам с високо вдигнат бастун и освободен. Нямахме телефон вкъщи и мъжът ми често изпращаше едно момче от фабриката, когато искаше да ми предаде нещо. И когато се почука на вратата, аз казах: влез, Макс. И изведнъж видях господин Бавай. И се очудих: вие сам ли се качихте по стълбите? Да, сам. Казах: не може да бъде. А той ми отвърна: изцелен съм. Но сега имам много проблеми. Трябва да обикалям при различни доктори и да взема разни справки. След което няма да ми плащат пенсия за инвалидност, нали вече съм здрав. Но пък вече мога да работя отново без проблеми. Разбира се, че нямахме думи от очудване. Господин Бавай е написал съобщение за изцелението и го е заверил при нотариус. Направено е, за да може всички особени случаи да се потвърдят документално. По-късно той става близък сътрудник на Грьонинг. Болестите му не са се върнали никога повече.